Доцент Годжева, каква е причината толкова малко хора в България да контролират добре нивото на холестерола си? Проблемът е, че действително, специално по отношение на холестероловите нива, в България се оказва, че много малко от пациентите, т.е. болните, и много малък процент от неболните, които трябва да бъдат лекувани по някакъв начин с диета или с медикаменти, постигат нивата, които са необходими съобразно европейските препоръки. В нашата работа винаги се ръководим съобразно европейските препоръки за постигане на така наречените таргетни или прицелни нива. Парадоксалното е, че 20% може би, около 20% от лекарите не класифицират пациентите в високорисковата група, ако да кажем те имат много рискови фактори, и почти половината от лекарите, например, не считат, че пациентите с захарен диабет са с висок риск. И респективно, когато оценката на риска не е коректна, не се предвижда правилно лечение или медикаментозно или някакво друго, например с диета, и оттам лош контрол на нивата на холестерола изобщо. Но има един друг проблем. Ако вие погледнете в фишовете, издавани от лабораториите, където си изследвате холестерола и неговите фракции и подфракции, вие ще видите, че там се споменават референтни стойности. Тези референтни стойности обаче нямат нищо общо с нивата, които трябва да постигне един пациент, съобразно, пак казвам, неговия сърдечно-съдов риск. Например, обърнете внимание, но за нормални нива на холестерола, почти във всички лаборатории са посочени нива над 6 милимола на литър. И ако аз съм човек с 2 или 3 рискови фактора, имам артериална хипертония, имам диабет, изведнъж виждам в този фиш, че аз трябва да имам ниво на холестерола над 6, което е абсолютен парадокс. Има и един друг проблем, че много лекари дават да се изследва само общия холестерол, както известно отдавна той не е така показател сериозен за кардиолозите, а в България се разчита много често на него, а вътре фракциите изобщо ги няма. Да, това е така. Общия холестерол обаче може да бъде някакъв показател, когато става въпрос за профилактичен преглед. А през последните години се установи и сме правили интервюта на тази тема, че има и други фактори, които в кръвоносните съдове увеличават сърдечно-съдовия риск, възпалителни фактори, но напоследък бяха открити медикаменти, които потискат и допълнителните фактори, влияещи върху риска. В България има ли достъп до такива медикаменти? Между другото, тази теория за атеросклерозата, че е възпалително заболяване, изобщо не е нова. Тя е много стара и ако си спомняте Мечников, името на Мечников, още той изказва идеята, че в основата дори на неинфекциозните заболявания стоят процесите на възпаление. Важното е обаче, че се въведоха някои нови методи, които да отдиференцират онази част от популацията, от хората, която има повишени нива на някои така наречени биомаркери, сочещи наличие на възпаление. И един от тези биомаркери, който най-много се използва в момента, особено в Америка, това са нивата на така наречения С-реактивен протеин. Лабораторни методи има, които го изследват. В България има достатъчно такива. Но по-интересното е, че ако се използват медикаменти, които могат да намалят нивата на този С-реактивен протеин, то следователно, това е една от хипотезите, които бяха изказани още преди 10 на години, то тогава може да се намали скоростта, с която се развива атеросклеротичния процес. Такива
доказателства се намериха още в някои от големите изследвания с статини при първична профилактика, при лица, които нямат сърдечно-съдово заболяване. Тази хипотеза беше извлечена много умно от бостонската група на Браунвалд и специално в лицето на професор Риткер, един много млад изследовател, който проведе две големи изследвания в популация. Едно от тях е много интересно при жени, постменопаузални жени, но иначе здрави, никакви сърдечни съдови заболявания, и при мъже в друго изследване, и доказа, че ако нивата действително на C-реактивния протеин са високи, той има много голяма вероятност за развитие на сърдечно-съдово усложнение, специално на миокарден инфаркт и инсулт. Това накара Риткер да направи следващата крачка. Да използва един от новите статини, новосинтезираните, розувастатин, при такава популация индивиди, които нямат сърдечно-съдово заболяване, но имат висок C-реактивен протеин, и ги проследи във времето. И се оказаха фантастични резултати. Може би това в последно време, може би 5-6 години, това е единственото проучване, при което статистическата достоверност е изключително голяма. Няма друго такова проучване. Намалява се честотата на инсулт и на миокарден инфаркт при популацията, която е лекувана с розувастатин, с около между 40 и 50%. Изобщо резултатите бяха много впечатляващи. Те бяха докладвани миналата година, през месец ноември, на Американската асоциация на кардиолозите, и наистина произведоха голямо впечатление. Няма и как да не го произведат. Добре, такъв препарат достъпен ли е в България за нашите пациенти? Да, този препарат е регистриран в България, има го и спокойно може да бъде използван. Доколкото знам, той е и в позитивния списък, така че няма никакъв проблем при определени индикации, здрави индивиди, първично здрави, така да се каже, такива, които нямат съдови заболявания, но с, например, висок C-реактивен протеин, спокойно той може да бъде приложен и с изключително положителен резултат. Добре, а при хора и с висок холестерол, с видимо висок холестерол, още по-добре. Защото съчетанието висок холестерол, високи нива на C-реактивния протеин са с най-висока достоверност, подсказват голяма вероятност от развитие на сърдечно-съдово събитие или усложнение. Какъв е пътя, за да може един пациент да получи наистина това професионално изследване? Да му се изследват съответните фракции и съответната фракция на C-реактивния протеин. Това къде може да се извърши и по какъв начин? Може да се извърши навсякъде. Но не се прави. Но не се прави, защото някакси не е известно, може би, няма такава публичност в България. По ваше впечатление, голям ли е процента на пациентите, които уж взимат и лекарства срещу хипертония, и срещу диабет, и срещу холестерол, пият тези лекарства, но в крайна сметка не постигат нито едно от трите прицелни нива и резултатът е същия? Въпросът е изключително важен и между другото много интересен, защото 3 болници в София участваха в така нареченото изследване Euroaspire. Може би сте чували. Това е едно изследване, което се водеше от Европейското кардиологично дружество и засегна абсолютно всички европейски страни. И за България се оказа, например, че един голям процент от пациентите се лекуват своето високо артериално налягане, получават много лекарства, но за съжаление в най-добрия случай около 40-41% от тях постигат своите прицелни цели. И докато за лечението на артериалната хипертония нещата са България в една средна позиция, не много лоша, но не и много добра, нещата с статиновото лечение са, мога да кажа, трагични. Около 4%, забележете,
от пациентите с много висок риск, т.е. имат диабет, имат хипертония, имат дислипидемия, това е контингента заплашен с абсолютно сигурно развитие, усложнение от сърдечно-съдовата система, само 4% от тях получават статини.